Господин Дянков, един въпрос, който касае повече икономическия министър, но ще ви го задам на вас, защото става дума за пари. Вчера на икономическа комисия на първо четене бе поправка в закон за приватизация след приватизационен контрол за приватизация на миноритарен дял от Български пощи и вадането на Български пощи от забранителния списък за приватизацията, което е сигнал, че може да се приватизира цялата компания. Това бе гласувано. Наистина ли вашето мнение, дали трябва да се приватизират, Български пощи, което според опозицията би било равностойно на приватизацията на БТК с отрицателни последици за България? И ще продължите ли тая неолиберална твърда политика на предишното правителство? Следващ въпрос. Благодаря ви.